Свети мъченик Акакий. Когато излязла повеля от римски император Максимиан 305-311 година да бъдат принуждавани християните да се покланят на езическите богове, началниците на полковете повикали при себе си всички служещи в тяхното ведомство, за да узнаят има ли между тях християни. В един полк стотникът с висок глас заявил на началника, че той от детинство е християнин и няма да се отрече от вярата си. Всички старания да го склонят да се отрече останали на празни. Тогава го свързали и отправили при войводата Вивиан. Този християнин се казвал Акакий. На увещанията на войводата Акакий отговорил с твърдо изповядване на вярата си. «Аз ще заповядам жестоко да те мъчат», казал войводата, «ако не послушаш царската повеля и не се поклониш на нашите богове, по чиято милост царете царуват и победителите тържествуват. Нима ти мислиш, че си по-умен от всички ни? Вразуми се и престани напразно да се надяваш на човека, наричан Христос, който по закон бил осъден и распнат». «Ти се заблуждаваш», отговорил Акакий, «и тежко грешиш, като казваш, че по милост на езическите богове царите царуват. Те царуват по волята на нашия преблаг Господ. А що се отнася до моето упование на Исуса Христа, когато ти наричаш човек, то знай, че Господ наш Исус Христос е Син Божий. Той заради нашето спасение е дошъл на земята, станал е човек и доброволно претърпял кръст на смърт. Но това ти ще разбереш само тогава, когато станеш християнин». «А как твоят Бог не наказва смъртно царете, които му се противят?» попитал войводата. «Ако той е всемогъщ». «По това именно трябва да познаете неговата сила и благост», отговорил Акакий. «Оскърбяван от вас, езичниците, той дълго търпи за той, за да могат вярващите в него да извършват своя подвиг». Войводата се учудил на разума на християнина и го запитал дали се е учил. «Не», отговорил той, «аз умея да чета само молитви. Но Бог помага на своите раби. От самото начало, за проповядване на своето слово, той не е избрал нито знатни, нито богати люде, нито учени или мъдри философи, а хора прости и неучени, бедни рибари, за да може неговата непостижима сила и премъдрост да се прояви в тяхната немощ. Тя ги ръководил и научавал Светия Дух». «Остави безболезненото многословие», казал войводата, «и ми кажи, ще се покориш ли на царската повеля и ще се поклониш ли на боговете?» «Както по-рано ти отговорих, така и сега ти казвам. Аз съм християнин и на идоли не принасям жертва». «Жал ми е за твоята младост, понеже виждам, че не си на повече от 25 години и не бих искал да те мъча. Но ти ще ме принудиш към това, ако не се откажеш от своето безумие». «Не безумие, а благоразумие е да останеш верен на Бога, който досега ме е пазил чрез своето милосърдие», отговорил християнинът. Воеводата дълго увещавал Акакия и се стараял да промени неговите убеждения. Но младият християнин, просвещаван от Светия Дух, му отговарял с мъдрост и непоколебима твърдост. Воеводата заповядал жестоко да го бият, като казал: «Да видим, ще му помогне ли Бог?» Кръвта на меченика се леяла под жестоките удари, но той само повтарял: «Спасителю Христе, помогни на твоя смирен раб! Господи Боже, не ме оставяй!» И терпеливо понесъл изтезанията. Като го видял изтерзан и обагрен от кръв, воеводата му казал: «Ще се поклониш ли сега на боговете?» «Не», отговорил мъченикът. «Аз имам Господ, който ме укрепява. Преди изтезанието ме смущаваше известен страх, но когато започнах да страдам, Господ ме укрепи чрез своята помощ и аз съм готов всичко да понеса, като твърдо се надявам на моя Бог». Разгневеният воевода заповядал да усилят още повече мъченията на Акакий, но с нищо не можал да победи вярата му и да го склони да се отрече от Христа. След изтезанието той бил затворен в тъмница.
Една седмица по-късно воеводът е получил повеля от началника си да пристигне в град Византион и да доведе със себе си престъпниците, за да бъдат съдени. Воеводът взел и Акакия заедно с другите. Изнемогващият от рани, от дълъг път и от жажда мъченик с вопли зовял Господа, като го молил за помощ. И внезапно се чули от небето думите: «Бъди мъжествен, Акакий!» Тия думи чули и някои от спътниците на Акакий, които паднали в нозете му и го молили да ги научи на закона Христов. «Аз самичък съм човек неграмотен и неучен», казвал им мъченикът, «но помня онова, на което ме научи свещеникът». И поучавал своите пътници на онова, което знаел за Христа, и някои от тях повярвали. На другия ден, след пристигането на затворниците в град Византион, воеводата заповядал на тъмничния стражар да заключи Акакий отделно във вътрешната тъмница, да го окове във вериги и няколко дни да не му дава храна. С глад и жажда той мислил да пречупи волята му и да го принуди да се отрече от вярата си. Заповедите на воеводата били изпълнени, но през прозореца на вътрешната тъмница другите затворници видяли, че мястото, където е затворен Акакий, е озарено от чудна светлина, че ангели измиват и привързват раните му и му предлагат храна и питие. Те казали това на стражаря, който видял същото, но като влязъл в тъмницата, намерил Акакий да стои сам. След една седмица Акакий бил повикан на съд. Като го видял здрав и бодър, воеводата започнал да мъмри стражара, че той за пари е пускал при затворника роднини и приятели, които му донасили всичко нужно. И стражарят, и всички затворници разказали на воеводата за чудните посетители, които всяка нощ се явявали в тъмницата, където е затворен мъченикът. Воеводата предал отново Акакий на жестоки изпитания. Но когато всичко се оказало напразно, той решил да го изпрати на тракийския управител Флакин. Той му написал писмо, в което обяснявал, че не е бил в състояние да склони този войник да изпълни царската воля и затова го изпраща при прекия свой началник, който има по-голяма власт. Тракийският управител затворил Акакий в тъмница, но по ходатайството на жена си, която била християнка, не го подложил на мъчение. Като прочел в писмото на воеводата сведенията за страданията на Акакий, тракийският управител разбрал, че е невъзможно да го склони да се отрече от Христа и го осъдил на смърт. Флакин бил толкова удивен от непоколебимата издръжливост на мъченика при страшните страдания, че дори скоро укорил Вивиана, че е подложил на такива мъчения един римски офицер, а не го е осъдил и предал незабавно на смърт. Изведен вън от град Византион, бъдещия цариград, на определеното за смъртно наказание място, Акакий застанал на колене и извикал: «Слава на Тебе, Боже! Благословено да бъде името Ти, Господи, задето мене, недостойния, Ти удостои с честта да се наричам мъченик Христов». Светият мъченик бил посечен с меч на 8 май 303 година. Християните благоговейно погребали тялото му.